Здравейте! В днешния епизод на предаването ще ви запознаем малко по-добре с това какви карти и защо точно тях използвам. Малко по-късно ще ви покажем клипче, което заснехме по поръка на наш зрител, а накрая ще завършим с фокуси, свързани с най-комерциалните игри на карти. Нека да започнем! Искам да ви разкажа малко повече за картите, които аз използвам. Реално, когато започнах, използвах най-обикновени картонни карти, които може да намерите в почти всеки един магазин в България. Впоследствие обаче разбрах, че тези карти не са много удобни, а и доста бързо се амортизират, което никак не ми помага. И направих друга грешка. Реших да използвам пластични карти. Ами, оказа се, че пластичните карти, въпреки че изглеждат здрави и всичко друго, и удобни за фокуси и какво ли още не, всъщност са доста лепкави, т.е. слепват се една за друга, доста лесно се изтриват самите надписи върху тях, също така и доста лесно се чупят. В крайна сметка се спрях на фирмата Bicycle, която всъщност е доста известна и комерциална в Америка. Реално картите не са нищо кой знае колко специално, произвеждат предимно класическите стета, които се използват в доста казина в щатите и в доста кинопродукции. Реално самите карти не са нещо специално, не са пригодени за фокуси или каквото и да е. Това, което ги прави по-специални от всички други карти, е начина на изработка на тестето. А именно, самите карти са от картон, върху картонът е нанесена боята на самата карта, а върху боята има тънък слой смола, който слой всъщност се предпазва от изтриване на боята, както и от това смачкване, което предполагам всички много добре знаете, тук не се получава и така самите карти стават доста по-издържливи на амортизация. Самите карти и самата смола върху тях имат още един позитив, а именно смолата е сграфена на квадратчета. Вие няма как да го видите, но ако се наклони леко на светлина, наживо реално се виждат квадратчетата. Това помага картите да се движат свободно и да не се залепват една за друга. И именно това ги прави доста удобни за използване при фокуси. Самите карти са доста трудни за откриване в България и затова самия аз си ги набавям с поръчки от интернет. А това е и начинът, който ще бъде най-удобен за вас. Стига толкова за картите. Време е да продължим с едно видео, което заснехме по препоръка на наш зрител. Гледах клип, в който твой колега хвърляше карти по различни предмети доста силно и точно. Ти можеш ли да хвърляш карти по този начин? Намираме се в Rainbow Plaza и както продължим от ден, днес ще похвърляме малко карти. А сега, нека продължим натам. Харесало нашето изпълнение на твоята идея, а вие продължавате да давате вашите идеи, защото може точно вашата идея да попадне в следващото ни предаване. Здравейте, днес сме отново в Flying Coffee, които отново осигуриха теренът и напитките за нашето шоу. И тук съм в една страхотна компания. Тук с мен са Калин, Емилия, Николета и Юлиан. И тъй като последният епизод, в който излъчихме, много хора зададоха въпроса дали мога да правя фокуси, свързани с най-различни игри на карти, като белот, сварка и така нататък. Реших днес епизод ни да е посветен точно на това. Тъй че, както още в първия кадър спрях да проследите, това е тестето, което ще използваме днес.
то е съвсем нормално, няма нищо специално, вие също предполагам, може да се уверите, ако иска някой да погледне нещо по-конкретно, но предполагам няма, да. И ще започнем с най-играната според мен игра на карти в България, именно Белот. На Белота всички знаем, общо взето стандартно се играе четворки, двама по двама. Както виждате, аз ще размешам цветето. И както е стандартно, ще прецепя на моя противник. В случая днес той ми е противник, Юлиан ще ми бъде съотборник, а те двете ще играят заедно като противници. Сега ще помоля Калин да раздаде първо на моя съотборник. Това са карти, които той получава, това са на неговия съотборник. Сега моите, неговите, отново за моя съотборник. И накрая завършваме с неговите карти. Сега, ако всичко се е получило правилно, моят съотборник би трябвало да има една доста, доста приятна ръка за игра. Така че нека видим, Юлиане, какво Калин е успял да ти раздаде. И тук две, три валета, една деветка и четвърто вале. 200 точки стартово за Калин. Като естествено, до тук това, което се получи и е приятно за мен, е, че той раздава и няма как някой се усъмни общо взето. Предполагам, че ако вие играта не бихте усъмнили, тъй като противника раздава. Но да видим все пак противниковата ръка каква е, за да подсигурим нещата. Да, се надявам всички карти да са нули и едно асо. А за да мога аз да помогна, съм си раздал три деветки и тук вече не съм сигурен какви карти има. Тъй като използваме 54 карти, не разделени на 32, се получава така, че картите са най-различни. Та, на въпроса може ли да се лъжи на Белот, смятам, че отговорът е да. Предполагам, че вие може да се съгласите с мене. Но един друг по-интересен въпрос беше, може ли да се лъже сварк. Ами, някой от вас играл ли сварк? Да. Играл сварка? Да. Знаеш как се играе? Да. Общо взето, коя е най-силната карта? Йонко. Йонко. Което е, всъщност, коя карта? Седмица с пътия. Ето е и нея. И ще те помоля, седмица с пътия, с този маркер да ми я пишеш. За да можем да я следим и да сме сигурни, че няма друга седмица с пътия. Ето, така изглежда подписаната от него карта. Сега, това, което ще се случи всъщност, от тук насетне е, че аз ще започна да лъжа с седмица с пътия. Както виждате, тя в момента е отгоре, всички лъжите. Сега ще я взема и ще я превърна някъде по средата. Ето какво да се види. В момента според теб възможно е да е отгоре? Изобщо възможно? Не. Не. Ами, прав си, не е възможно, отгоре е двойка купа. Но за да излъжа и за да стане кул, тя трябва седмицата да се качи отгоре. И затова ще използваме двойката, като направим ето това нещо. Сега ще вземем седмата. Не си особено очарована, стресна ми се. Мисля, че притесняват между другото светлините, още да я каза. Но няма значение, това ще се оправи, надяваме се. Продължаваме с седмицата, която в момента е отгоре. Сега ще се опитам отново да я пребера някъде по средата. Ето тук, например. Сега въпросът е дали мога да го направя достатъчно бързо движение. И ще пробваме така. Това, което е по средата, стана на двойка пика, а на отгоре е седмица с пътя. Така че, общо взето и на въпроса дали може да се лъже на сварка, отговорът би бил същия, да, може да се лъже, не е особено трудно. Даже мога да ви покажа още един мой любим ефект с тази игра. Взимаме седмицата, прибираме някъде горе-долу по средата, цепим. Най-отгоре има някаква случайна карта, това е поп с пътя в случая. Оставям я така, за да се вижда, че всъщност тя е най-горна карта и ще се опитам с едно преместване на ръката от поп с пътя горе да се качи именно седмица с пътя. Тоест взимам пистето и с това нещо една карта вече е над поп с пътя и тази карта е седмица с пътя. Тебе не искам да играя. Що аз няма да лъжа, ако играем за... Мога да играем на партия. Доста често си ми го правя. Общо взето не лъжа, стара се да не лъжа на карти. И последното, всъщност, и най-трудно нещо, за което ме питаха дали мога да лъжа, е и дали може да се нарежда карти, е покер. Всъщност покер
Играли ли сте? Можете да играете. Да. Ти си играл? Да. Texas Hold'em и 5-Cut. Texas Hold'em. Да. И ти си играл. Левоки, вие играли ли сте? Не. Никога. Правилата не ги знаете, нали? Ами аз ще се опитам да ви ги обяснявам движение. Двамата кавалери поне знаят точно какво се случва. И сега ще се опитам да наредя съответно 5 ръце. 5 ръце ще раздам, като 4 ще бъдат на играчи, една ще бъде за мен. Съответно, ще използвам същото сте, както се останало преди малко. Сега вече има логика да използвам 54 карти, за разлика от другите игри. И започвам да раздам. На покер се раздава по една карта от ляво на дясно. Така, тук по една е раздадена, но искам да питам от сега нататък. Коя ръка, Юлиане, искаш да бъде твоята и да бъде силна? Аз ще се опитам да нареда силна. От 1 до 4, коя искаш да бъде? Максимално най-силна. Избери си от 1 до 4 на число. Аз ще опитам да реда силна на нея. 3. Добре, продължаваме. 1, 2, 3. До тук имаш дама и една скрита, не знаем каква е. Продължаваме да редим. Отново имаш дама, две дами, чифт. До тук е добре за залагане според мене. Се надяваме, че ще продължи да е добре. Десетка. И за сега това е все още чифт, нищо интересно. Два чифта вече. Това вече е доста по-добре. Пете карти са раздадени. До тук имаш два чифта. С малко повече късмет, разбира се. Ръката може да е всъщност доста по-силна. Фул хаус. Фул хаус е неделната строя, поне мен би ме устроил, но всъщност ти наредих фул хаус, за да има една битка, което означава, че има още една силна ръка. И тази силна ръка е ето тук. Всъщност тази силна ръка по-конкретно е 4 поп, които ако бяхме играли, ще чакат да те бият. И все пак, тъй като аз раздавам и не може да остана по-назад, моята ръка е най-силна. Четирите аса са за мен, така че тук бихте загубили. Но да продължим натам и да видим всъщност дали мога да продължа да лъжа в същия дух. Тоест, дали ще продължават да ми се получават нещата. Всъщност, коя е най-силната ръка на покер? Royal Flush. Която е? От десетка до сол от една боя. От една боя и любимите са ни пики. Поне аз, на мен лично любима ми е пик. Така, ще взема... Опа, малко изпустихме. Непопатна история, ако срещам. Аз не се свикнал. Никога не съм бил от най-попатните. Така че... Така. Отново ще раздам 5 ръце. Кажи ми, Юлиане, коя искаш да е твоите учителите? Втората. Коя искаш да е твоята лидер? Петата е моя, тъй като е пред мен. Четвъртата. Супер. Много 5 ръце, значи едно, втората каза, нали? Да. 2, 3, 4, 5. Всъщност е твоето време. От тук сте равни. Ами, все още сте равни. Но сега той има малко по-голям шанс, защото почва да му се редят от една боя. Продължаваме да се видим какво се получава. При теб отиваме към флъш. Би ли играл на тези карти до момента? Винаги. Това е супер. При тебе все още нищо интересно. И да довършим с петата карта. Флъш. Тоест до тук предполагам, че аз поне ако съм, ще да се залага доста. Не знам за тебе. Все пак продължаваме да довършваме. Да видим ти с какво ще завършиш. Ти имаш стрейт. Стрейт дуасо, което също не е никак слаба ръка. Но той ме бие. Аз раздавах ли с последен, не си раздавал добре. Той те бие, да. За жалост, но пък за сметка на това и той няма да събере кой знае какви пари. Защото Royal Flush остана да е в моите ръце. И все пак, аз нямаше да искам да събирам пари само от двама, аз съм нахален като цяло и щях да раздам на всички добри ръце, така че да се надявам, че и първия ще има карти, на които да залага. Не. А той разполага също с един флъш и да се надяваме, че и третия играч би имал една хубава ръка, която отново е флъш с топ карта особа. Така че на отговора може ли да се лъже на покер, смятам, че е възможно да се лъже и на покер, но да не забравяме, че това са илюзии. А аз съм си долен измамник. Това не трябва да си играе в тебе. Защо не си... Пусна карта.
Ами, то това е непохватност. Нормално е да ги спуска. Момичета, ще ви учим ли на покер за следващия път? Обещаваш, ще ви учиш път. Ти на сварка можеш да играеш. А, ето това е, значи тя е сварка, джи. Ами, всъщност, за днес това ще бъде от One Coffee. Ако желаете да следите нашите епизоди и да не изпускате нито един от тях, абонирайте се за нашата V-Box и YouTube, за нашите V-Box и YouTube канали и така ще можете да ги следите. А ако желаете вашата компания да участва в наше предаване, пишете ни коментар или на нашата Facebook страница, която ще бъде изписана отдолу. Също така, ако желаете вашата идея за фокуси да бъде излъчена от нашето предаване, пишете ни на Facebook страницата. Това е за днес. Благодаря ви. До следващия епизод.